Сега то кабел де стърчи. Коста, Дони, ко правиш? Майки, правя машина за телепорт, брат. Сега като я включиш, ще ни телепортира пици от други измерения. Супер! Да, пробваме! Добре, включвам. Дони, какъв беше този изворт? Не знам, ма видя ли какъв як ситофон имаш? Да, някаква грешка трябва да е станала с измерението. Дай да опитаме пак. Айде! Момчета, да сте виждали едно чудовище синк ситофон? Да, натам избяга. Благодаря. Върни ми ситофона! Нещо пак не се получи. Не знам, що не става. Сега ще променя координатите и да я пробваме пак. Да, много ми се яде пица. Айде! Туполак 4000 и най-накрая пристигнахме и сега ще ви завладеем. Да. Ама, шефе, те на Туполак 4000 май са сини, а пък тия тук са зелени. Прав си. Момчета, як жете, къде сме? На земята сте. Интересно. Гиньо. Да, шефе. Наведи са. Защо, шефе? Наведи са, Гиньо. Аз казах ли ти да провериш координатите на кораба преди да се телепортираме? Казах ли ти? Писна ми от тебе, Гиньо, нека дърник такъв. Идвай да вървим. Шефе, къде отиваме? Да си хванем такси, идва идиот такъв. Дони, не се получава нещо с тия телепортирани пици. Виждам, човек, нещо не работи машината. Дай ще направим един последен опит. Пичове, преследват ма. Моля ви, скрийте ма някъде. Кой те преследва? Няма значение. Кажи къде да се скрия. Върви там зад хладилника. Толпа сега кой го преследва? Не сам, човек. Кой сте вие? Чета, преследвам един хищник. Виждали ли си го, Не, човек, сбъркал си измерението. Ама може оттам си фанеш едно такси и едни други също чакат. Благодаря. Тръгна си, мога да излезеш извънземно. Много благодаря, момчета. Ви една пица за благодарност. А ти отде извади тази пица, човек? Не задай въпроси, на които не искаш да знаеш отговора, момче. Аре, сега взимай пицата. Дони, видя ли, уредихме се с пица, брат. Да, супер. Дай сега да ходим да ядем и да разгледаме supertoy.eu дали има нещо ново. Айде. Стой! Къде избяга? Върни ми кастофона! Стой!